Математик от Търговище изобрети български вариант на судоко. Алтернативата на популярната игра се нарича булоко и според създатели е много по-интересна от японския вариант. Марин Николов е любител на кръстословици и логически пъзели. Судокото обаче бързо омръзнал на математика и той решил да направи своя система, подобна на магическия квадрат, но с други геометрични фигури. Докато в судоко нещата са ясно детерминирани, тези триъгълничета, които са включени в този вид пъзели, се оказа, че дават много по-големи възможности за различни варианти на представянето на този пъзел, което го прави по-интересен. При новата игра трябва да си по-изобретателен заради допълнителните условия и ключове към решението. Създателят на българското судоко не го чертае на ръка. Реших, че би могло да се направи компютърна програма. Намерих компилатор на Паскал, така че всъщност намерих абсолютно всички решения с помощта на тези алгоритми. Докато патентова булокото си, математикът работи върху проекта за компютърен вариант на друга популярна игра – Тетрис, но не с квадрати, а с триъгълници. За BTV новините от Търговище, Нина Николова.